Къщата на София може да бъде разгледана семейната изложба "Индивидуални светоусещания". На мен ми е много приятно, че съм поканена в къщата на София като куратор на тази изложба. Още по-приятно ми е, че моя приятелка е една от авторките. И за самото заглавие "Индивидуални светоусещания", идеята тръгва от там, че тъй като заглавието е малко двузначно, защото авторките представят и своите различни светове и усещания относно живота, относно изкуството, и в същото време тази изложба мотивира идеята и желание у хората да ги насочим към техните собствени лични усещания, да ги накараме да усетят настроение, тъй като все пак наближават и коледните празници. Идеята е да създадем нещо много хубаво, нещо, което да предизвика емоция. Сега изключвам това, че те са от едно семейство, което е общото между тях, защото те наистина са две различни вселени, две съвсем различни индивидуални художнички със своите вътрешни светове, но нещото, което ги обединява, е това, че те са много цветни, те наистина създават настроение, създават поле за размисъл и провокират зрителя. Идеята за тази изложба е на моя съпруг, който, разбира се, е обединяващата брънка между двете, така или иначе. Тя се зароди още преди 2 години, когато направихме една ретроспективна изложба на Божия Станишева. От тогава се опитвам, така не че се опитваме, ами колебания имаше как ще стоят произведенията нейните, как ще стоят моите картини до нейните, защото наистина, както виждате, са доста различни. Моите картини са абсолютно една с една, нямат общо. Обичам да експериментирам с различни материали върху платното, как си съдействат, как могат да синхронизират. Смелост в живота винаги съм имала, затова и може би и картините са ми по-смели. Аз съм малко плюшкин, ходя и си гледам в краката, за да си намеря някакъв интересен детайл, който мога да вкарам в дадена картина, без изобщо да имам предварителна идея, но когато го намеря, аз го виждам, че той ще стане и ще отиде ето там. Божия Станишева е един наистина човек с дългогодишен опит. Тя е сценограф, но тя е работила дълго години към студио Екран. Освен това има издадени 3 детски книжки с нейни илюстрации и, разбира се, редица изложби, както и работила е по витражите в бившия хотел Плиска. Хората винаги идват на изложба с любопитство, което в най-добрия случай трябва да бъде покрито изненадващо очакване, което те имат, и завладяването, което в последствие бива след откриването на изложбата, трябва да е в контекст с положителните емоции. Така че аз мисля, че публиката, която ще дойде в последствие, която ще разглежда изложбата, ще се наслади на това изкуство и ще открие нов свят, защото всяко едно изкуство е един нов свят.